група из Кочараци Николя, не се Николе, значи заслужuje да их врло концентровано пратимо, да пошто гледам тука имају и нешто помагало кое се прекрасно израđено, така да мислим да то нам скрене пажњу да будемо ми још пажливи ова дело. Да не губи времена, значи сада смо завршили прво полувреме са 5 школа. Ова е група која во друго полувреме да отвара други циклус, како би рекли, па нека е средно изволите ваши 20, односно 30 минути. Само 10 минута за питање. Благодаря на сите, ние отваряме на изпълнението на кооперация. Денес сме тук да покажем нашиот проект може ради на моја препрса. Со кој проект ќе ни покаже како да придобиеме нашите зборови и како да се грижиме за нашите растенија. Ние сме 3 ученика. Јас сум Матеј Блажевски и јас сум Оригинал. Јас сум Реал Садек и јас сум Исмаил Мишков. Јас сум Јован Чекајков и јас сум Пламен. Јас сум Марија Венцова, Димски Грч. Јас сум Никола. Предизвикот за свежа и здрава храна кој е луѓето, денес голем дел од храната е индустријска, полна со адитиви и шеќери. Таа влијае врз нашето здравје. Токму поради тоа ние како тим ученици одлучивме да истражиме како сами да произведеме свежа и здрава храна во урбаните и руралните средини. Во продолжение подготвивме едно видео во врска со исхраната која ја купуваме и ја користиме во можеме се внимание. Danas prehrambena industrija može napraviti gotovo sve, čak i rižu od sintetičkog škroba nastanu plastična riža. Počelo od toga da se umjesto industrije ništa ne baca. Svaki otpad završava i u paštetama, salamama i kobasicama. Ali danas se ide i korak dalje. Da ne govorimo o mjestu iz laboratorija, o obrescima koji se printerju i ne printerju, o hrani koja sve manje dolazi iz prirode, a sve više iz tvornice i jednoga. Pogledajte samo moćen komiče. Nekad se stvarilo za nekoliko dana, a danas jabuka može stajati mjesecima izgledati kako je tek upravo. Je li to normalno? Ili je samo još jedan dokaz kako je sve umjetno prilagođeno do kraja da se prodaje da donosi profit. Zbog profita industrije ide tako daleko, kad je prodala bilo šta, nije više pitanje hoćeš li jesti GMO meso ili pravu salatu, pitanje je znaš li uopšte šta je jer granice između hrane i proizvoda danas gotovo više i ne postoji. Ајде сега да направиме едно истражување во просторијата со девање на рак. Како се уредени нашите дворови. Хортикултурен двор, кој целиот двор е уреден со цвеќиња. Градинарски двор, кој целиот двор е уреден со земјоделски култури. Или мешан двор кој е уреден дворот со хортикултура и градинарски мешан. Хортикултурен двор со девање на рак. Па ја ти пред зграда, викам ја те, просто tako сам, нема така да успее. Мешан двор. И градинарски двор. Само милион. Добре, како отворим? Ора за хортикултура. Исто така, да направите во нашиот град, обватите 4 улици, 4 улици направени со улици без морал. Од тие улиците без морал, 66 се хортикултурно уредени, 9 се мешани, 2 се градинарски и 4 се запустени. Исто така направивме анкета овде. Таа анкета помаѓа 20
имаше начин да се става изготвен на отворът, слабен ден отворът и производят. Най-често не сака да валидат само точно ресурси и не на зона отворът. Отношението трябва да дойдем към здрава храна в собствено просто. Цел да отговорим на въпроса. Ние направихме някакви изтражувания по нашата заедница. Изтражуванието готоват до някакви размежени приготовки, що средствата може да ги добият до председателството от приготовяне на храна за собствен двор. Първата приготовка е приготовяне на свежи и природни производи. Храната е приготовена на дома, тая е по-квалитетни и без химически додатъци. Втората приготовка е намалуване на трошниците за купуване. Отгледуването на зеленчук и билки дома има възможност на семействата да заспадат пари, период, да цените растат. При третата приготовка е сградена достъп. Външната градина, значи дека за само един човек на дома можем да набавим свеж зеленчук, билки и овощи. За потребата по най-добри решения, нашето изтражуване покажува дека две практики са особено корисни. То е вертикалното производство и компостирането. Вертикалното производство възможува отгледуване на растения на малка повършина, ще е идеално за мали дворови тераси и лесно се поставя и може да се прилага за потребите и създава уреден и функционален простор за растенията. По вертикално производство може да се отгледуват много видови растения, които имат кратък производствен циклус и вертикалното производство е на складно. Традиционалното земеделие е двоена хоризонтална рамина и опит е повече просто. Направихме две табели. Първата табела е използвана на ефективната повършина. Направихме физическата повършина е 30 метри квадратни на сите производства. Производствата са традиционално производство, вертикалното с 4 ниво и вертикалното с 10 ниво. Другата табела е по колкото на се производи. Имаме различни култури и можем да заключим дека марулата е най-съвметна за вертикалното производство. Саманието бързо расте по-повече циклус. Долните бюджетите и съставиците не са много съответни на вертикалното производство и е разумение повече просто. Значи, трябва да късна тази солнече за вертикалното производство. Компостиране. Крайното става да открива живота си, който се жълта от остатъци и органа за биосни култури. Плота, лист, растително хмел се размазува в вода от биосни. Не трябва да съдържи пластик за изглед и храна от животинско плотно. Компостирането е за себе това. В продължение е прикажем на бюрото да обоснува In villages, people recycle fruit scraps, vegetable peels, eggshells, and rice water in a big plastic bottle. After a few months of fermentation, it turns into a rich organic fertilizer full of nutrients and microbes to boost plant growth naturally. Вертикалното производство представя модерно и екологично решение, което е възможно всяка домакинска дори с много малък достъп да отгледа здрава храна. Това предложение ги представяме, но не за започване ресурси за нашия проект. Цел представяме на вертикалното модул. Вертикалното модул, която конструкция, която се користи за удължаване на разстояние на страната. Това е вертикално модул, можем максимално да изкористим на нашия простор. Това са материалите, които са потребни за едно вертикално производство. ПВЦ, цевки, сакси, садови, капка по капка системи и друго. Исто така, вертикална модул може да се найде в нашите пазари, които са открили това 550 лв. Консеканти за компост, тие са тези проекти, които са обвинени.
Мога да се слики од нас, како да работи нови проект. И можем да заключиме како може да стане градина, а да видим да може да видите наш